date? Семейството на Фарук е основният доставчик на хероин. Бир хафтая вармас. Андонов өтее көчмүш улуз. Турци, шиптери, араби. Турци са. Ак Хасан, нещо говори ли ти? Джаро много скоро ще се върне в България по море. Кой доставя магическото хапче на диларите му? Гущера. Много предатели, брат. Дойде място, полиция! Казал си Бирхан. Със сигурност трябва да знае кой е Хасан. Улицата има нужда от нов бос. Скоро това стане. Екрата загрубява. Дочул за пропукване в отношенията ти с Андонов. Рамаздан Белгис Аздаран Бирелеривар. Change your plan, gentlemen! Без това ми вярваш. Защото ме лъжиш. Ти за кого работиш? За Иво Андонов или за полицията? Съм от чорта да, Иво Андонов, Бизе Саваш или Анан Пешинде. Съмнявам се точно Иво Андонов да готви в подвижна лаборатория. Фарук Сашмала Кларар, так та милю ома дъна. Ак търва му си оледи. Това е фарс! Фарс! Това е само началото. Хатта тешкилята салдырын. Курдуу бүтүн меканлар бирер-бирер гözүнүн önünde yok olsun. Искам Джаро Росен. Няма да ти дам Джаро Юс. Имам нужда от помощ. Арестуван сте за предумишлено убийство. Заповядайте. Петър Тоджаров, защото е престъпник. Имам човек в организацията на Фарук. Ерол Метин. Bitmeyecek galiba. Ne için gidiyor musun? Caro arkamızdan işler çevirmiş. Emin mi? İşte o yüzden gidiyoruz. Arkamızdan ne işler çevirdiğini anlatacaklar.
Minister Tomov. Minister Tomov, dobar dan. Той е глух или е невъзпитан? Здравейте, много съжалявам, но масата е резервирана. Аз вече седнах. Разбирам ви, но нашите клиенти са избрали точно тази маса. Седна на тази става. Те всичките са резервирани. Виж сега, нещо много се разприказвахме. Искам да ми донесеш менюто. Едно хубаво, чисто, двойно кафе. С петема. Кой ти каза, бе? Той къде ти го каза? След 6 месеца му изтича мандата. Малко ето фондове, ще лапне нека обществена поръчка и се прибира на село. Аз съм тук, никъде няма да мърдам. Ще купа този ресторант и ще ми работиш до живот, разбрали? Сега, искам с една хубава усмивка да ми донесеш едно хубаво кафе. Нали запомни какво? Всичко пропада, нашия Вер е мъртъв. Во става днеска, бе! Пак иска да те чуе. Yes, I understand. Okay. Okay. Кой го е убил? Има ли шанс да си довършим нещата? Никакъв. Трябва да направим нещо. Трябва да почнем да работим с някакви нормални престъпници. Писна ми от македонски, сръбски, гръцки и турски тапанари. Балканите са Кенеф. Факт, пълно е с буклуци. Ти не си по-различен. Каза, че се чувствал като на станцията в Китен. Абе, ти каза, Ремо, че Бенешев пак е станал шеф на БОП, а?
Гледам да не го занимавам с работа. Така. Бях при Бенишев. Предложи ми да поема отдела. Браво, Везарев. Честито. Отказах. Как така? Ти си най-старши. Не, не. Не мога. Застанах в съда срещу Попов. Всички ще кажат, че е било за да се издигна. Никой няма си го помисли, Везарев, това. Просто не е редно. Виж какво, ще не спусат някой тапанар. Добър ден, господин Бенишев. Прегледах ви работата и виждам, че цикли. Отгоре искат резултати. След половин час съм на среща с главния секретар да му представя новия ми началник. Христоф е в кабинета. Е, честито. Имаме си нов шеф. Лега, ново момче. Thank you.
Откуда я ему шнул? От Попов, а с языках? Шингесом! Доброе утро. Как е, Попов? Държи се, в ареста. От два месеца чакам някой ми се обади. Мислех, се махам вече. Няма ще го направиш. Не си такъв. Чел си ми досието? Четох. На теб явно не ти се живее. Мога да дам показания срещу куката. За убийството на Бърден. Забрави, че си бил там. Ще гледам да потуля нещата. Не мога да се върна в Турция, търсят ме. Ще работиш тук. С мен. А ти си? Извинявай. Мартин Христов. Познавам нещата отвътре. И аз бях под прикритие. Попов ли търни ли? Аз си мислих, че съм единствени. И аз така си мислих. Това ще е целта. Иво Андонов. Ай, ставай. Сега ще дойде адвокат. Адвокат Топалов, много ми е приятно. Оставаме, хубавец. Паднах по стълбите. Много ритат тия стълби. Взех да се тревожа. Не искаш да се чуваме, да не си сърдит нещо. Трябваше ми малко тишина. И получи ли? Ще направя някоя беля тук. Ще отрепам някой. Няма да излизаш вече. Яре. Ма няма как да стане. Взеха ми на тривки, имам барут по ръцете. Ти нали предишния ден ходи да стреляш, сигурно от това? Не съм. Я пак си помисли. Ти от малък обичаш да стреляш, три пъти седмично стреляш. Е, сега като каза, се сетих. Верно, че ходих на стрелбище. Сигурно съм забрал очок. Дървеница. Именно. Да не изкарат някое видео. Не вярвам. Скоро имало токов удар. Всичко изчезнало. Кой? Става да пречиш на един скулптор. На един кой? Типа си много убав, бе. Манекенче. Старши, ела за малко тук, бе. Я иди там в стаята, имам една кутия цигари. Донеси ми, че съм много уморен, бе, брат. Моля ви, пустете! Айде бе, човек. Виж, че колегата е лабилен. Трепери му ръката. Ще стане някой инцидент. Айде, че почва ми стана скучно. Виж, скучно му е, а като му е скучно, обича да стреля. Какво каза шефът? Да го застреляме или само да го раним в главата? Добре, добре, добре. Ще ви дам. Моля ви. Спри се, ще даде записите. Разбрах, не съм глух. Пенсионер, не си ни виждал тук. И не забравяй, на 16 октомври Росен Гацов е идвал да стреля. И на 22 ще си вземеш пенсията.
Изглежда читав. Ерол. Без тебе ще е доста трудно. Не знам какво прави Иво. Кукота е в ареста. Канала на Фаруки е прецакан. Не знам как да го внедря. Ерол е свидетел на убийство на Бардем. Попов? Чуваш ли ме? Да, слушам. Дай ми някакъв съвет, как да действам. Мислиш ли, че трябва да подам жалба? Срещу хигиената в ареста. Това ли те вълнува в момента? Всички нехаят. Включително и ти, гледай какво. Сега може ли най-накрая да си измия ръцете? Моя брат, малкото гущерче. И твоя баща, Бог да ги прости и двамата. Работеха заедно по ни проекти. И баща ти дължи на брат ми много пари. Разбираш ли? Искам компенсация. Ти ще ми я дадеш.
Оставам те сама да мислиш как. Имаш седмица време. Разбираш ли ме? Готвени снимки. Зарев, умрехме от гладове. Тодоров, не ми давай зор, а отиде да разчистваш, че ще слагаме още едно бюро. Какво? Ти не им ли каза? Имаме нов колега. Какъв колега? Криминален психолог. Не просто криминален психолог, а криминален психолог жена. Яна Танева. Оле, бе. Жена, ти нали си ги виждал тези жени в школата? За какво ми е? Скивайте сега, пичове. Яна Танева. Госпожо Танева, ние наистина имаме много голяма нужда от вас, особено Киров. Има нужда перфектно да се изкара с вас. Тодоров. Яна Танева. Здравейте. Това са хората от екипа. Киров, Зарев и, както стана ясно, таланта Тодоров. Ако имаш въпроси, по-късно. Сега сме доста заети. Извинявай, може ли за момент? Кажи, че бързам. Кой от вас ще ме въведе в обстановката? Яна, виж, ние се занимаваме с сериозна работа. Сериозна полицейска работа. А, разбирам. Мъжка работа. Само че аз не съм тук, за да си вея поличката. Идвам от стаж в школата на ФБР в Унгария. Добра съм в изготвянето на психопрофили. Наистина мога да ви помогна. Всъщност да, наистина можеш да помогнеш. Виждам, намерила си кафе-машината. Още с найлоните. Подарък за излизането. Ти ли поръчал, но ние ме прибили? Ти ли беше, бе, манекенче? Аз да. Това е най-мъдрото нещо, което някой някога е правил за мене. Нещо се объркал, трябваше някой ти плесне два шамара. Ти по-висок ли си станал или аз малям? Многото кил май не е курт. Багажа кълко как е? Автоматично. Наше, родсене, наше. Ама, построихме го или го гепихме от там? Са! Това е София, това е Ники.
Ако нещо ти липсва, те са. За новото място. Чух за Фарук. Какво правим с бизнеса? Превзехме улицата, сега се качваме да играеме във Висшата лига. Висшата лига? Аз какво ще работя в Висшата лига, бе, брат? Селекционер, Росене. Трябва да освежим отбора. София, дай цялата бутилка, Матович. Куба си тесим като ку-ку-куката. Куба си тесим като ку-ку-куката. Куба си тесим като ку-ку-куката. Като куката, като куката. Коста, имам среща с Иво. Знам. Често си мисля за теб. Но това не случи. Не се сещам за никакъв случай. Иво те чака. Не работим, няма кой да ти налее. Кажи. Имам оферта за теб. Мога да свържа с едни хора, да предлагат от същата стока. Бях партньор на Фарук. Сега си търсят пазар. Цената? Изгодна. Добре звучи. Има само едно нещо, което не ми е ясно. Ти що си жив? Моля. Беше му дясната ръка, мъкнащата навсякъде със себе си. Как така не беше в колата? Бях по работа. Но продължавай да си я вършиш тази работа. Що го отряза? Не ме кефи нещо. Той е свидетел, брат. Не ме е издал. Като не те е издал, да беше му налявано питие. Се откажеш от показанията си, ще ми е много по-лесно. Можем да пледираме, че си бил в състояние на силен шок по време на признанията си. Че си бил на медикаменти. Мартин каза, че не се справя без теб. Какво правиш? Просто е. Ще ти дадат 20 години.
Ако сега не направим нещо, след това ще е много трудно. Да не кажа невъзможно. Може ли да те помоля нещо? Можеш ли да ми донесеш? Би ли ми донесла мокри кърпи от тези дезинфекциращите? Тук хигиената е ужасна. Или поне по-мокки спирт. Разбира се. Nice to meet you. Nice to meet you. Maurice Savalier. Ivan Donov, please. I've read your proposal. There's a lot of money to be made from agricultural funds nowadays. Indeed. Whiskey, sir? Oh, thanks. Of course, especially with your help. I like the idea. It's well developed. There's only one problem that bothers me. You. Done some research, and I'm sorry, but I cannot do business with you. All of my contacts have been developed with extreme difficulty, and I cannot afford to lose any of them. My business is not on your level. No one will be aware of my participation, and we'll find clean companies, and your share will be big enough. Money cannot fix a bad reputation. Good luck. Чому сидиш телефон? Изключаме звука. Що изключим? Ти проверяваш ли ме, бе? Да не те търся параноя. Не, просто те търся, за да разбери дали си тука, ти не дигаш. Аз през цялото време бях тук, долу в сепарето, не съм мърдал никъде. Тебе не съм те питал, разбра ли? Реших вече да те очиста. Защо? Знаеш защо? Кога? Днеска няма да е. Шегувам се, спокойно. Или па не се шегувам. Не знам. Айде изчезвай. Нещо разбра ли? Истина е. Има такава пратка, хероин, останала от джар. В момента се опитва да я шитне. Що не пробваш хората на реброто? Окей. Okay. Вземи се обръсни, какво ти става? Рекламата за плажно масло. Ми, май се сещам. Момичето, дето скача в басейна. Това съм аз. Да, ами супер, много добре скачаш. Ти, по бански ли беше? А ти? С какво се занимаваш? Аз шпионирам ини хора. И се правя, че си говоря с те. Много си забавен. Добре, нека аз запозная. Мисля, че си продуцент.
Как позна? Познавам ги. Извинявай, само една секунда. Един приятел да видя. Търсен си ток. Каква? Не знам, но чух името и на Джаро. От три дена обикалят и разпитват. Значи трябва да намерим преди тях и да им я предложиш. Между другото, назначиха ме на място на Попов. Честито, как е той? Ще се оправи. От нас зависи да го върнем. Тридесет кила са, брат. Дават ги на половин цена. Продавач е още анонимен. Че какво правим тук, бе, брат? Имам чувство, че всеки момент ще влезе министър-председател да ми се скара. Извинявайте. Какво се извиняваш по ти, бе? Аз го разлях. Не ти ли вкус? Не знам, че все ме едно. Виждам, какво става? Мислех, че като приключа с турците ще се стъпя на краката. А то става поздно, брат. Ще мине. Мислиш? Да. Господин, всичко наред ли е сястието ви? Човек, а остави не да си кажем две приказки, бе. Накрая ще станеш, ще играе един стол в функционата. Изчезвай, пингвини. Сметката, ако може. Сериозно, брат. Каква работа имаме тук? Сменяме бизнеса и съответно сменяме и стила. Яш. Хо-хо, Сашо! Кога си дойде, бе? Преди година. Как е? С хазарта какво става? Не се занимавам вече с тия глупости. С кого се занимаваш? Да. Обядам се заместник министъра. Уреждаме лицензии, прокарваме закони. Такива работи. Произвеждам хапчета, пич. Легални. Имам огромен завод. Изнасям за целия свят. Браво, браво. А ти още ли се занимаваш с твоите неща? Не. Ясно, да, не се занимавам с глупости. Започваме един нов бизнес с колегата тук. И ти искаш първа класа? И аз се обади. Може да измислим нещо. Сега си мисля две неща. Или до сега ме обсъждахте, или Тодоров пак си е казал от някои тъпите вицове. Опитваме се да работим по акция с султаните, която е строго секретна. Но Танева иска да ни свети. Така. Чували ли сте думичката полова дискриминация? А думичката жалба говори ли ви нещо? Киров, дай делото бърдем. Искам да прочетеш цялото разследване, да го анализираш, да изготвиш психопрофили и ако след всичко това все още ти се работи, ще включим в сериозната работа. Сега поне можеш да се усмихнеш, нали? Хора са засекли някакви, които предлагат хероина на много ниска цена.
Мислиш, че това е нашата пратка? Може би. Един от тях е работил за Джаро. Кога го развързват? След 4 дни. Мястото ще е ясно в последния момент. Ние ще го знаем на място. Да. Мисля, че е време да отидеш при Иво. Смисля на хубава при Иво, той да ме потърси. Да пуснем слух, че знам нещо, нали по-добре? Става. Извинявай, ще купа ново. Айде, изчезвай. Какво става, Лизанка? Жив ли си? Защо да не съм жив? Питвам само. Ти за това дето Ивака ме базика? Разбрах кой е в часа с пратката. Ерол. Сигурен ли си? На 100%. Кука, кажи ни Ивака, че аз, нали... Чакай ме, просто. Ще се обава после. Аз? Знаеш нещо, което ми е много важно. Не те разбирам. Да, не си разваляме вечерта. Става ли? Колете от Джаро. Значи разбираш. Знам, че ще има сделка. Да, да направим още едно кръгче. Що да не го прихванеме? И всеки да получи заслуженото. Що да го правя с тебе? Защото силно момче и гледаш на нещата в перспектива за това. Ще остана ли доволен? Много. Подоволен... разбирам половината. Половината на половината. Остава. Остана както ти е удобно. Пазикаш се. Търсим бус с лого на веселата фермерка. Боря се за плодове и зеленчуци. Ето го. Е, сега ще и стъжния веселата фермерка. А момчета, ви питаме една работа. Дига ръцете! Дига ръцете! Дига горе! Ръцете!
развиеш кръчовете. Хайде. Сложи го в багажника, после ще го видим. А вижте, и пак ще почувате, бе! Готов за вас се връщаме, бе! Мотоциклетист! Зелки, какво ги правим сега? Конфискуваме ли? Бе, беше сезон да напълним каците, ама не. Престрелката е започнала на борсата. Има следи от кръв, трупове няма, само гилзи. По буса също има следи от кръв. Явно и там има простреля. Кучетата надушиха наркотици. След така престрелка е ясно, че става дума за наркотици. Той е бирен фъстък. Май не е оставен случайно, а? Проверете на кого е буса и го викнете на разпит. Искам да знам всичко за веселата фермерка. Също искам и записите от камерите на входа на борсата. А за бирения фъстък, Тодор ще донесе каса бира. Пак усъмнахме. Абе, вие нямате ли си личен живот? Направила съм анализ на престъплението, изготвила съм психопрофил на извършителя, прочела съм всички показания и съм се запознала подробно с списъка с хората за разпит. Кога успя? Не съм си лягала. Е, виж, вече си имаш сродна душа. Искам да проведа разпит с основния заподозрян. Мога да го накарам да говори. Айде, чао. И? Вътре съм. Почерпи се. Как е този рол? Става ли за нещо? Става. Даже много. Но чак да дела с него не става. Искам да го приключиш. Здравейте. Аз съм баща ти.